Цветан Цочев ще бъде отличен със званието почетен гражданин на град Казанлък за изключителен принос в развитието на културата в Казанлък, за огромния труд за съхранение на българското танцово изкуство и за популяризирането на българския фолклор по света. Решението бе взето от общинските съветници на редовно заседание. Мотивите за Цветан Цочев се посочва, че той е главен художествен ръководител на ансамбъл за народни танци и песни Искра. Човек отдаден на българските народни песни и танци и на българските деца, които учи с много любов не само на сложните танцови стъпки, но и на безкрайна обич към българската народна песен и танцово изкуство. Повече от 40 години в своя съзнателен живот и професионален път Цветан Цочев посвещава на фолклора и всеотдайно работи за неговото съхранение и развитие в Казанлък. Благодарение на неговия труд и умението му да работи с подрастващите над 5000 деца, музиканти, танцори и певци се докосват до магията на българския фолклор. Част от тях продължават пътя си в професионални танцови състави като ръководители, хореографи и музиканти. Цочев е носител на едно от най-високите държавни отличия с орден Кирил и Методий втора степен и специална награда на ЦИО в България. С множеството си изяви на международни сцени Цветан Цочев и ръководени от него ансамбъл Искра популяризират Казанлък и долината на розите и тракийски царе, като превръщат българските ритми в най-красивия посланник на нашата страна по света. Той е хореограф на традиционния ритуал Розобер по време на празника на розата. Отличието ще бъде връчено официално по време на тържествената сесия на Общински съвет Казанлък в Исторически музей Искра в деня на празника на Казанлък 3 юни.